Какво представлява тежест върху имот? Покупката на имот може да бъде вълнуващо нещо, но има детайли, които трябва да бъдат проверени преди финализиране на сделката. Първо, какво е тежест върху имот? Това обикновено са задължения, запори, ипотеки, които могат да бъдат прехвърлени на ваше име. Какво означава това за вас? Ако те са прехвърлени на ваше име, разбира се, те са вече ваша отговорност и може да възникнат проблеми. Как се проверява за тежести? В имотния регистър, като разбира се, това трябва да стане преди подписване на сделката и ако има такива, да се разберете с продавача да бъдат погасени преди изповядването. И не на последно място, консултирайте се с професионалист, човек, който ще провери цялостния правен статут на имота плюс тежестите. Обърнете се към опитен брокер или нотариус, за да избегнете документални проблеми. Ето за това винаги проверявайте за тежести преди покупката, за да избегнете неприятните изненади.